каузата за чиста околна среда чрез рециклиране и повторна употреба на продукти и ресурси обедини ученици и учители от Шуменската професионална гимназия по облекло, хранене и химични технологии. Дрехи, вещи за бита, книги от семейната библиотека намериха нови притежатели по време на базара, част от дейностите по проект, реализиран в партньорство с различни институции. Идеята ни с този проект е да научим децата на благотворителност. Да ги научим на това, че човек трябва да умее да се дели дори и с най-скъпото. В случая съм избрал 45 книги от нашата библиотека, от семейната, разбира се, най-вече от децата от книгите, за да могат нашите ученици да добият представа. Днес тук има Хемингуей, Селинджер, Чандлър, дори Чудомир. Книги, които според мен е по-добре да стигнат до някой друг, отколкото да ги имаме вкъщи, понеже ги имаме в 2 или в 3 екземпляра. То не е необходимо да ги събираме и само да стоят. Штандът с книги беше сред най-посещаваните. Посетители на базара обновиха гардероба си, а други избраха подаръци за близки и приятели. Хванаха двама да шофира след употреба на алкохол и един с наркотици. Снощи за проверка на улица Индустриална бил спрян водач на автомобил с шуменска регистрация. Зад волана била 21-годишна жена. Тестът показал положителна за канабис и метамфетамини проба. Задържана е за 24 часа в полицейското управление в Шумен. По-рано през деня в село Дойранци бил спрян 42-годишен шофьор. Дрегерът учел 2,11 промила алкохол в издишения въздух. Мъжът е задържан. След полунощ в село Тодор Икономово бил засечен 32-годишен мъж, седнал зад волана след употреба на алкохол. Проверката показала 1,62 промила в издишения въздух. Задържан е за 24 часа. При трите случая са образувани бързи производства. Срокът за подаване на документи за участие в процедурата по избор на съдебни заседатели към Шуменския окръжен съд се удължава до 1 юли включително. Причината – 18 заявления от кандидати са постъпили до определения краен срок 20 юни. За нуждите на окръжния съд са нужни 40 съдебни заседатели, като 30 от тях трябва да са от община Шумен и по 5 от Нови пазари – Велики Преслав. Документи могат да се подават освен в окръжния съд и на гише номер 3 в сградата на община Шумен. Изслушването на кандидатите ще се проведе на публично заседание на 20 юли сряда от 9 часа, като всеки от тях ще бъде лично уведомен за часа на неговото явяване. 100 електрически тротинетки пристигнаха в Шумен. Идеята за електрическите превозни средства става възможна след като община Шумен подписа меморандум за сътрудничество за изграждане на публична система за споделено използване на електрически скутери. Тротинетките ще бъдат пуснати в експлоатация от днес. Ще бъдат разположени на 19 места в града. Цената за услугата включва 1,20 лева първоначална такса за отключване на скутера и към нея се прибавят по 25 стотинки за всяка минута каране. Очаква се средната цена за едно каране в Шумен да бъде около 3 лева и 50 стотинки.